То смок, кой го хвърли на мейна? Аз го фърлих на мейн. За какво да не го фърлям? Не, то аз си бях гледан. Точно е. Ма да братле, ти току-що каза бах ти простотията, брат. Но, бате. Пентара, бе, сириас, вляво. Ми бате, бях флашнат, какво да направя? Влизам в сайта и флашнат. Някакво. Мара някой фърля някакви смок. Бате, всички смокове са на някакви радно посоки. Това снайпер се насраха. Няма, то стъпялото снайпер. Бате, изчакайте ги просто, в смисъл не им се показвайте, те ще дойдат към мене, разбираш и аз ще ги... Има един на Хевън. Господи! Къде си? Добре, не е нужно да навираш мене, сеш? А, това ти е Тихо, тихо, при мене. Сори. Някакво не знах, че си тук си. Добре. Оу, шет, почвам. Не купувай негив само, моля те. Ако купиш нечив, ще загубим. Винаги като купувай нещо печеля или губим. Ники Нецов, моля да стреляли, аз и Ники Нецов сме на Б. Оу, колко си добър. Ще може да брат. Бати нереалният този лач. Уоу! Твоята майка също набия. Там е... Hello guys, I am going B. Hello, I'm Ей, gonna тихо. Майко днески е 4. Ма той си е турчин, братле, той познава само Турция, така. Само не. Тук е. What the fuck? Нацепи го малко. Правил добъл демидж и съм убил някой, като Аз всъщност тук патрона е минал през някой друг бат. Това е епично. Аз ще купа семи-автоматик шит, защото просто има тези. Защо и си стопанецки? Що те? Shame on you bitches. Ей, мукни, че направо. Това някакво направо му не знам в устата. Знам. Leave you here. Ей, много! Смокнах си троле! Кой ръчва през смока, бе? Аса! Врън лунг. Децки, искаш го този буклук? Аз викам този буклук да го хвърлиме, не мога да. Пеца, дай, чакай. Не мога дай, чакай, дай ще го взема за момент. Ау? О, децката го хитнаха! Не минава от тука! Добре, Кирт, защо не гледаш? Крий се просто, моля ви! Крий се, Нецки! Тєва мать. Нецки, нахуя ли си говоря, кажи ми, бе? Защо съм толкова зле в тези снайпер си и не можеш да го целиш, тогава се скри! Той мърдаш. Какво той мърдаш, сега да се и тъпялото снайпер, той мърдаш, аз като ти казвам да се скриеш, значи се скриеш. Ръжбе, бето им е слабото място просто. Аз се не Ще знам. седа с цялата на миг. Просто те беше, защото те много ми Мецката е ръжбе. слаб. Може да загубим тази вратка. Просто ако се беше прибрал голямата картуна.